Skype и Illuminat. Започваме. Skype се използва за безплатна комуникация. Знаете ли кое също се използва за безплатна комуникация? Точно така. Discord има 7 букви. Skype има 5 букви. Време за висша математика. 7 минус 5 е равно на 2. Айнщайн има 2 очи. Знаете ли кой също има 2 очи? Точно така. Шефа на Илюминатите. Знаете ли кой е шефа на Илюминатите? Отговорът ще ви шокира. Точно така. Фики Стораро. Фики има 4 букви. Стораро има 7 букви. 7 минус 4 е равно на 3. Точно колкото са страните в триъгълника на Илюминатите. Скайп се римува с Спрайт. Спрайт има 6 букви. Скайп има 5 букви. 6 минус 5 е равно на 1. Едно е окото в триъгълника на Илюминатите. Скайп, Дискорд, Айнщайн и Спрайт са Илюминати, а Фики е шефа на Илюминатите. Айде!